Днес ще сваляме алтернатора на ето този автобус. По време на път светнаха лампите. Едва го прибрахме, нямаше никакви токови. Хубавото на този модел специално е, че горивната му система не използва никаква електроника и успяхме да се приберем дори без акумулатори и без алтернатора, тока от него. Единствено малко не озориха фаровете, понеже нямахме фарове в пътя, беше вечер. Сега ще ви покажем какъв тест направихме първо, за да се убедим, че алтернаторът е проблемен, и ще ви покажем как се сваля. Погледнато отдолу, това е двигателя, ето го самия алтернатор. Той се задвижа от двигателя чрез тези два ремъка. Единият ремък се изважда последния начин, външния, който е. Това е обтяжна ролка. Ролката се разхлабва отпред и отзад. Има по една гайка. След това се натиска нагоре, тя се движи. Ето. Ако не е достатъчно ходът нагоре, това нещо се развива, за да може да натиснем още. По този начин полека измъкваме ремъка, който хваща ролката, компресора на климатика и самия алтернатор. Другия ремък, който е този, е малко по-сложен. Тук отгоре виждате ето тази планка. Сега как да ви я покажа. Вижда се ето този болт над алтернатора с една планка, което е обтяжната планка за генератора. От тази страна, ето тя се вижда тази планка. Тук отгоре седи ухото на алтернатора, има болт с гайка. От тази страна тук трябва да бръкнете с ключ 14, за да развиете леко гайката и да улавите горната част на алтернатора. След това най-лесният вариант е да хванете ремъка, да дръпнете надолу и с другата ръка притискате нагоре, за да може той да влезе навътре и по този начин да освободи ремъка. Дръпвате ремъка навън. Така, пробата, която направихме, за да видим дали самия алтернатор е заминал, трябваше да проверим ето тази букса, при която идват 24 волта силен ток и другия кабел е за лампата горе. Закачате една пробна лампа с крушка 24 волта, не използвайте мултицет, тъй като той може да излъже. Най-добрият вариант е с 24 волтова крушка и два кабела. Хващате някъде по, примерно на този болт, някъде минуса и вкарвате плюса на крушката в едната букса. Давате горе на контакт. Ако крушката светне силно, тогава тук идва 24 волта. При другата клема, другия кабел, трябва, когато сте откачили тази букса от алтернатора, горе лампата за зареждане да не свети, акумулатора червения. Когато закачите крушката тук, тя ще светне. Когато станат тези две неща, установяваме, че тук идва ток и всичко е наред. Тогава вече започваме да сваляме. Така, свалянето до тук с ремъците е ясно. На гърба, на задния край на алтернатора имаме вакуум, който трябва да го откачим. Това става чрез махане ето тази скоба и се сваля за задния край. Сега, погледнато отзад, имаме ето този маркуч. Да, ето този маркуч. Той също се сваля там. Когато свалим тези две неща, само да погледнем, тук също има маркуч от горния край. Се сваля с скоба, това се вижда. Откачим ли всичките тези неща, този кабел също се откача отзад с 10 гайка. Буксата вече сме махнали. Другото нещо, което трябва да направим, е да откачим долна опорна точка. Сваляме тази гайка и евентуално горе планката ще ни пречи за обтягане. Също трябва да свалим, тя се хваща ето там с един болт. Откачим тези неща, за да го свалим, той излизаше насам. Трябва да махнем този захват, който държи дифузора на перката. Сваляме го, за да може самия алтернатор да излезе отсам и го носим на ремонт. Това е, после по обратния път всичко се слага, обтягате ремъци и стискаме палци, всичко да е наред.